Аз съм въздух изолиран на двуметрова квадратна стая, чийто таван не спира да пада и пада, като че ли единствен изход е отваряне чрез биометрична сигурност. Напрежение разпиляваме на парчета, сякаш променя се гравитацията в пъти по-тежка и чудя се кой подобен на свой отрежда. Потънал в тишина, леко разбудена от часовникова стрелка и един нощещо рецно в главата ми шумове блъскат се с думи разпилени като тичинков прашец от баче. Цялото това изтезание помага ми да виждам ползата му в бъдеще, изграждайки сам своето предсказание с много вяра в себе си и лично упование, носейки собствено ръчно изграден блок на знание. Но често се получаваме и от опита на старите, за да може накрая всичко да свърши като в японско предание. Сполука не за една и две генерации, то в международни граници. Идеализъм на практика, идеализъм на практика. Всеки може да направи часовник декоративен, трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на една култура, но се иска преданост, за да докажеш липса на снобизъм. Всеки може да направи часовник декоративен, но трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на културата, но се изисква преданост, за да докажеш липса на снобизъм. Не тръгвам по пряка пътека, защото в този случай няма време за приключения по пътя. Бавно и славно разкривам неотъпкано трасе. Не бих се обърнал на градус 180, път на огромен къмпинг Самар, пълнен със съзвездия и комети, докато скетчове потопени в боя. Рисувам земни портрети, породени от естетична траектория, и знам, че рисунката лимитира една кърмична територия, лечебна за мен като многогодишна цикория. Истинската мъдрост никога не би се поместила в посредственост, съхранява се във всеки дръзна да наложи свой стил и смисъл, вместо във всяко ново течение благо да бъде залистван. Всеки може да направи часовник декоративен, трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на една култура, но се иска преданост, за да докажеш липса на снобизъм. Всеки може да направи часовник декоративен, но трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на културата, но се изисква преданост, за да докажеш липса на снобизъм. Само разучи характеристиките на най-познатите си успели личности. Бръчки, много труд има по всяко такова лице. Съдържа се много изкуство в физиогномиката и хирогномията, и често познавам какъв човек стои срещу мен, дори и само по чертите му. И това е земен пример за мистериозността на човешкото потекло и скритите тактики за личен успех. Но разбира се, съкровищата се заравят далеч и надълбоко винаги. Практикувай постоянство и събирай стимули, забравяйки за неуспешни дни отминали. И нека часовниковият механизъм проработи с пълни сили. Всеки може да направи часовник декоративен, трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на една култура, но се иска преданост, за да докажеш липса на снобизъм. Всеки може да направи часовник декоративен, но трудно се задвижва неговият механизъм. Лесно е да копираш облеклото на културата, но се изисква